Само набързо да кажа, преди да започнем с видеото, има долу в описанието един канал и моля ви, абонирайте се за него и да започваме с видеото. И здравейте хората! Много хора поискаха видеото какво има на моят телефон. Както знаете, в миналото видео направих глас и вие трябваше да си изберете Musical.ly или какво има на моят телефон. Повечето хора избраха какво има на моят телефон, въпреки това скоро ще има и такова видео. И сега идва и следващия въпрос, ще ви питам. Какво видео искате и напишете долу в коментарите мнението. Какво има на моя iPad или Room Tour, което е как изглежда моята стая. Едно от двете видеа, ако искате някакви други идеи, напишете ги долу в коментарите, ще погледна и тях. И да, да започваме с видеото. И последно само да кажа, социалните мрежи долу в описанието, ако искате да видите ежедневно какво правим, последвайте в Snapchat, който ще се появи някъде тук, ще му се появи иконката и долу в описанието ще има името ми в Snapchat, също така в Musical.ly, другите социални мрежи. И това видео не е за фукане, ето ме и мен. Виждате ли колко странно е направена стойката ми, забележете. Сложил съм един дневник, върху него кутия, върху него стойка и върху него iPad-а и това съм аз. Забележете колко странно се вижда. Майко, каква странна стойка съм направил. Както и да е, това е телефона ми. Първо започваме с задната част, което е ето този кълъв. Бял, чист, прозрачен кълъв с ето малко сиво отстрани. И на кълъва има това нещо, ако се чудите какво е, това е PopSocket и телефона ми е златен, 64 гигабайта. Това е PopSocket. Това е нещо, което се вдига ето така. Може да го вдигнете един път, два пъти. Може да го наклоните и да го затворите. Като го затворите, изглежда доста готино като дизайн. Ако го сложите един път, може да се навивате слушалките на него. При два пъти може да слагате пръстите ето така и може да го слагате за видео, за да си гледате клипчета. Или ако си го бутнете е така, става по-ниско, смисъл като е така. И си играете игри и всичко друго. Майко, забележете стойката ми, погледнете. Сложил съм си една такава дръжка, кутия, много съм зле, честно. И да. Това е за кълъфа. Сега да влезем във вътрешната част на телефона ми. Първата пета ми е, това е снимано през прозореца, една приятелка го снима, тъй като тя много иска да стане фотографка и прави доста готини снимки. Изрязах една готина част от снимката, където се вижда през прозореца розовото и лилавото на небето и жълтото и просто се получи много яко и реших да си го сложа за тапет на телефона. И ако някой се интересува, съм на Теленор. Така че да, отварям го с пръстов отпечатък и когато влезем, това е първата страница. Първо ще ви покажа. Тапета ми са ето тези палми с същото като онова сияние на външния тапет. Просто много ме кефи. Обичам такива по-летни и по-готини тапети, така че това е пример за тях. На първата страница са скучни приложения, които няма да ви покажам, тъй като никой не се интересува. Само може отдолу, и това исках само да ви кажа за Music. Започнах да си плащам по 10 лева на месец, за да слушам музика тук, тъй като получаваш всяка музика веднага, що ми излезе, пък е по-добре, отколкото да си тегля някакви скучни приложения. Имам плейлисти. И първо, ако питате, не слушам Джейкъб Сарториас по дяволите, не. Просто има приятелка, която обича да го слуша и по някой път музиката му е леко парт, така да се каже, и ми харесва. Но иначе слушам Ники Минаж, някои песни на Ники Минаж, на Триш Пейтърс, много готина певица и слушам нейни музики. Имам на Young Money, готина песен и Ain't My Fault, Call On Me. Това са 4 песни, които може да се пуснете. In the Name of Love е много готина песен и ако искате да я чуете. И Джастин Бибър не слушам, спокойно. Както и да е. Това е за тази страница. Съобщения, може да видите колко съм известен. Единствено с който се пише е Теленор и всъщност те не ми дадат да си пиша с тях. Само те ми пишат колко съм бил известен. ОМГ. И да, искам да кажа мерси за 3000 абоната. Сега се сещам да ви го кажа. На следващата страница са по-важните ми приложения, които аз съм изтеглил, като изключваме тези грозни тук. Имаме тази папка, която са неща, които просто искам да се махнат от телефона ми. По принцип мога да ги трия, но не знам защо не се занимавам да ги трия. Нещо мързало ме е сигурно. Следващото имам Facebook, където може да ме намерите. Спрете да ми пишете на Messenger съобщения, моля ви. Не мога да отговарям на всички, някои фенове ми се сърдят. Как очаквате да отговарям на 50 съобщения на ден? В смисъл, what the fuck, спрете се, просто досадно е лекичко. Но както и да е, може просто да гледате мои снимки, които качвам и да ги харесвате. Мерси за 170 лайка. И да, това е. Чакай малко. Добре. Виждате ли как се направих тук отзад Marble? Интересно ми е, някой въобще видял ли го и то въобще качило ли след това Marble? 0 лайка. ОМГ. Както и де, това е за тази това. След това имаме Messenger, където спред да ми пишете, казах. Snapchat. Само да си извадя попсоките, сложа пръстите. Snapchat, тук може да ме последвате ежедневно, за да ме гледате. В Snapchat се пиша Симеон 5000. Имам 3000 рекорд. Сега ще ви покажа
Между другото, стойката по-добре. Ето ме и мен. Ето я стойката. Много исках да ви покажа, тъй като е изключително смешна. Тук са хората, които следвам и сторито ми. Доста видеа правя и доста глупости. Както и да е, това са хора, които следвам. И любимия ми Snapchat, който гледаме на Makeup by Dori, просто тя е най-забавната там. И тук съм си писал, някой ми е писал, къде ще ходиш, Вен, нали ще излизаме. Чай да я напишем са. Няма никъде да излизам. Обичам да пиша с грешки, между другото. Аха. Никъде е с О, боже, какъв съм пак. Така че да. След това имаме Musical.ly. Ще ви покажа едно мое Musical.ly за нещо като представяне, ако ви е интересно. We don't talk anymore. Такъв як еднорог с стикери на него. О, махай се, бе. Този е много як, между другото. Така. Ще ви пусна едно мое Musical.ly. Check helicopter pad dropping off a body bag money talk guess I got the gift for gab don't interject don't intercept you know I love the west. Доста са яки. И на едно събрах 260 лайка. Искам да благодаря на хората, които се постарали да го харесат. 275. Мерси много. Обичам ви. Вие сте уникални. Така че да. Последвайте ме там. YouTube, Instagram. YouTube в момента сте там, така че няма какво да ви обяснявам. Instagram. Това го направи един колаж, един хейтер ми го направи. Искам да кажа на хейтера много да обичам. Този колаж е уникален. И просто много ме кефи. Някой ми е написал нещо. Ти нали имаш клип, какво на моят телефон? Няма нужда да го правиш, даже Musical.ly не го прави, защото вече има такъв what the fuck. Един ми казва да не правя видео какво има на моят телефон, но го правя само заради вас, така че хора, обичам ви. Както и да е, това е колажа, който е направил, смисъл, изрязал е снимката, мерси много, тази снимка е готина. И тук може да видите много мои снимки, как съм си слагал маска за лице. Ето го снимката на небето, с наши приятели, аз съм като някакъв там пъпеш. What the fuck? Хамили. Както и да е. И да, други снимки, готини снимки, които може да харесате. И там не ме следват много хора. Но пак е нещо. Какъв съм грозен ужас. Както и да е. Това е Instagram. Имам Vishoken, който е за обработка. След това тези две приложения са платени, така че предполагам, че искате да ги пропусна, но както и да е, Afterlight е приложение, в което слагаш някаква снимка. Ще сложим снимка. Боже, само ти... ето, добре, нагоре трябва да... тази снимка, когато сме много грозни с една приятелка. Сега, тук в тази снимка може да слагате примерно такива ефекти. Примерно, и сложихте, за да я покрием, защото не искаме да виждаме лицето й. Така че трябва да го покрием с нещо. Извинявам се, ако гледаш това видео и си се обидила, но както и да е. Има този ефект. В същото време може да сложиш и други ефекти. Примерно отиваш, имаш и тези и слагаш и още един. И просто можеш да натъпчеш 500 ефекта и да направиш снимката някаква много печена. И това ме кефи, радваме, готино е. Тъй, че да, имам Videoshop, с което обработвам. Videoshop е готино приложение за обработка, тъй като вътре можеш да слагаш снимки, картинки различни. Вече не използвам iMovie за хората, които питат. Сега имам папка платени приложения. Тук неплатени ми такива, с които плащам неща вътре в тях. Първо имам OLX, където вече не знам какво гледам. С едни приятели много се гаврим и първо намерихме чушки във формата на пениси. Някой ги продава, в смисъл. What the fuck. Но ето какво следвам и какво искам да си купя. Този кълъв не е за мен. Поп сокети, доста е тук безплатни глупости. И това много го искам на Хари Потър, готина фигурка. Маня, много е готина. Много я искам. Whatever. И да, това много се присмивахме на това. Да на YouTube не ми банне. Много ма кефи. What the fuck. Wherever. Имаме H&M, AliExpress, eBay, тия трите не поръчвам нищо оттам. От H&M, аз съм пълен тъпак, честно. Намирам си някакви дрехи в H&M или нещо, което искам да си купя и след това отивам при магазинерите на H&M в Стара Загора и ги питам, имате ли го и тия горките? Ами аз не ги познавам тия дрехи, те ги няма в нашия магазин. Както да е Dominus, Enzo BG, което е не... Съм си го взел от Safari, съм цъкнала тук и цъкащо Add to Home Screen ми стакат приложения. От Enzo BG искам да си купя една свещ. Сега ще ви покажа снимка свеща. Ще видите някои от личните ми снимки, само не съм се снимал някъде. Шегувам се. Сега ще ви покажа снимката. Гледайте колко снимки имам. Някой ма паузира на някоя снимка, която е отвратителна. Знам. Ой. Доби! Вижте колко е яко!
Много е год. Съдърско е. Чайте да намеря снимката на свеща, за да ви покажа какво искам да си купя от Enzo BG. Ето я. Е тази свещ. Янки Кендъл ванилия капкейк, ароматна свещ, класик, голяма. Много е готина. И е 24 лева. Има и голяма, която от 50 лева, но аз няма да дам 50. О, Стела. Здравейте, аз съм Стела. Както и да е. Да продължаваме с... Майко, не след колко божи имам за това видео. След това имаме booking.com, където е тази Стела, която ви показах. Организира в момента, мислим, да ходим до рилските зера целия клас. И тя, тъй като доста добра организация... Нямате кредитна карта, няма проблем. Аз имам кредитна карта, съм на 13, бе. И да, и в този сайт тя организира, тя доста добре ги измисля нещата, така че това ще е сайта, в който сигурно ще търси. И тя обича да ми използва телефона, така че... Тук имаме игри, от които ще ви покажа. Само е тази. Тази няма ви я покажа, защото не искам да си я теглите. В смисъл, теглете си я. Много готина игра е. Аз ще ви покажа. В тази игра... малко да си разтъркам ръцете. В тази игра първо имате герои, от тук може да си купувате герои. Но в тази игра по принцип завладявате места. Някой ме уби веднага. В тази игра сте като се едно рисувате хартия. Майките сте. В тази игра сте се едно рисувате така с хартия и запълвате полета. В момента съм 0,39%, защото още нищо не съм взел, но 100% е максимума. И тук играете май срещу живи хора, въпреки че играта не е онлайн, така че явно не е. И така зазимате полета и ако заземете 100%, което означава да убиете всички други и да вземете полетата, тук някой се призова, печелите играта. И знаете ли, ако се чудите как ви убиват? Убиват ви докато строиш, някой те блъсне, гледайте сега. Ако някой те блъсне, аре бе, блъсни ма бе. Сега тоже ма блъсне. Оп, и умрях. Това е играта, може да я пробвате. И Слайтър, и това ми е любимата игра. Няма да игра сега, тъй като ще спра видеото, за да си продължа с играта. След това имам Google Translate, откъдето си превеждам някои неща за английски язик. Shazam, което използвам като проучвам Apple Music, музика, която искам. От Shazam първо я чувам. И тази странна папка. Тук имам Zedge, което е за тапетите им, защото те вече имат приложение за рингтони. Така че да, тук имат доста готини тапети. Това ми харесва. Това е много гот. Познайте кой се здоби с нов тапет. Току-що виждате пред мен в видео как ще отида и ще си направя нов тапет. В смисъл, това е много гот. Да. I like it. Готово, имаме нов тапет. И да, това е Zedge. След това имаме Glitch Art, което е приложение, което просто е толкова тъпо, че няма ви давам идея да го пробвате. Pick Jointer, което е приложение за рамки, ето такива от този сорт. И приложението е доста готино. Има някои, които са заключени, примерно тия последните, но аз използвам само тези първите и от тук използвам тази групичка. Тук аз ги познавам, защото доста ги използвам. Така че да, Free Fiji е клавиатура, която като си я вземеш, също ще я покажа. Имаш тези странни букви и повече имаш Apple знака. И това ти се появява в Fidgeboard, но това просто можеш да го изтриеш. Повече няма да се появи. И вече можеш да си цъкаш колкото искаш. И имаш този знак на Apple, което е много готино. Така че да. И последното е на Сянаха, където си виждам Live Subscriber Count. Това е от интернет пак. Колко абоната имаме? 3068. Вчера бяха 2000. От 3020. Това е добре. Мерси на феновете за това, защото тук що съм загубил абонат. Whatever, не ми пука. Да, и така. Това е за какво на моят телефон. Нямам друго, съжалявам, че са толкова малко приложенията, но това е. И да. Ако видеото ви харесва, дайте да му дадете... майко, какви грозни ногти имам, трябва да си ги почистя. Да дадете лайк на това видео, да се абонирате, да ме последвате в Snapchat. И да, обичам ви. Чао! Пуп! PewDiePie вече не използва толкова брофис, така че имам право аз да го използвам. Пуп!